Тъй. 47:35. Начало. Начало на изкачването. На връх Ботев. Горе-долу от половин час вървим. Аз свърлих водите вече. Събрах стениската. Макар че сега се обличам, ама после на върха се чуда какво да облека повече. Защото ще умря. Ще видим какво ще е времето. За сега слънцето не се вижда. Надявам се поне се качим горе да го фанем как залязва. Вече сме на едно от най-стръмните изкачвания, даже най-стръмното. Най-стръмното изкачване по маршрута. И почти преполовявам. Даже повече според мен. Ние сме еля. Добарто е кой стал като цикъл. И този път няма да имаме късмет. Мога да ни фане мъглата горе. Час и 15 минути. Бая напреднахме с маршрута. Слънцето не можахме да го фанем. Последни лъчи светлина. Стигнахме вече малко почивката. Предвид почивката имах предвид просто равния участък. Не че спираме да се почиваме. Май е брутален. Това е красиво. Бяхме там на ръба, като гледаме направо, настръхвам. Аз настръхнах като видях мъглата на върха. Да, само също снява. Ще го мислим тогава. Да, нека стигне до там. Имаме още мъничко, което така направим така някакво друго завойче. И вече отива изкачването и сме почти до слона. Да. Имаме още 40-50. Се надяваме. Надяваме, че 10 поне 11 часа ще го Те долу рано няма какво правим. Да. Аз така, ние още ще направим това. Едно коремно, обещавам го от тук. Добре, аз. Едно коремно на... Коремното задължително, това е традиция. В момента е горе-долу около 16 градуса. Долу беше 20. И очакваме да стане... Аз съм за 5 градуса. Аз съм за 7, е така. 7? Да. Малко над 5, добре. Вижте, това е като имигрант, отишъл в някаква цивилизована държава и не иска да си ходи. Като мъглата ли? Да. Вятъра е гони, обаче той не иска да си ходи. Водопад. Как беше? Дяволското пръскало. Дяволското пръскало, да. Знаете, от другата страна е райското пръскало. От северната дяволското. Друго много важно нещо. Дали ще има сняг? Според мен ще има сняг. Патинка според мен е ще мисля. Колебай се. Преди малко викаше, че няма сняг. Няма да има. Според мен още е тук затъгъла ни чака първата среща с снега. Това го издържи. Ами не видяхме сняг, където очаквахме да има, но има още на място, на което може да има сняг, така че... Продължаваме да го видим. Днеска тази вечер е новолуние, между другото.
така че ще разчитаме само на изкуствената светлина. Те вече почти не остана никаква светлина. Тук сме на заслона. Горе-долу колко време е минало от началото? 2 часа и 10 минути. Малко повече може би. На заслона сега ще си починем. Ще направим една хубава вечеря. Не работи. Как же работи? Граф язык. Часа е 10:40. Тръгваме от заслона в не знам аз на къде. Някъде в тъмното. Това се вижда сигурно само че. Да. В крайна сметка нямаше сняг. Нямаше сняг. Да, ти беше прав. Общото време, колко качеше? 3 часа и? 3 часа и 30 минути. 3 часа и 30 минути с вечерята на заслона. Виж, че е добре, честно казано. Че засяпваме надолу. Къде сме? Свобода. Сязахме на заслона, че малко се осветя. Малко се написахме вода. И температурата, значи горе-долу е било около 10 градуса, така че пак се отчели. Казах 5,7. Остава ни само да се приберем. Лесната част, нали? О, Часът е 1:40. Почти снехме пак на камъка. Тъй, току-що минахме мостчето. Часа е 2:50. Мисля, че много добре се движим. да. Сега отиваме да почнем тръпим. Най-хубавата гледка след похода. Да,